ви кажа. Ламинатора значи има бройчина от 30 па до 1. Това значи колко са тези два валци залечени едни от друг. Колко по-голема бройката, значи они са по-залечени и по-дебела кора се добива. Се почнува от най-голема бройка и се оде постепенно трябва по-малите бройчина. Това значи да се намалува разстоянието между тези два валци. Тук ще се гледат. Тай и тай. И се добива по-тенка кора. И много е битно полека да се точно това ламиниране. Ето самата контактна се вика ламиниране, когато се става тесто заедно с маргарино. Важно е да се правят на повече слоеве. Колко пъти да го извърташ, да се правят на повече слоеве. Тук за плочето това е доволно. Толкова ли трябва да биде? На плочето, да. Трябва да не оставаш маргарин. Само да го оставя. Маргарин ще ги да файкам. И сол мразам да файкам. Сварно, сол не файкаме. Аз така и сторим сол. Значи се предипнува. Битно е маргарино от сите страни да биде затвора си тестото. Никако не смее да се гледа маргарино от тестото. Осики се залепа на валците и ще си го пози. Хити се не тестото, хити се унищи. Хубаво се затворя. Брат, не ли стана тук? Още. Ти па да, че те малко тори. Като крада, майка тори. Чеки. Да не се лепат. Се залепат. Се залепат. Добър ден, Работа се прави така. въздухче. Сега, когато идеш до тази ширина, го завъртаме. Ако некне ще го въртехме, значи спротивна насока. Го издължихме повече. Това е тесто, може малко да си го обликуваш собствено. Това не трябва още. На странична. Значи важно, какви станции днес? Значи, битно е маргарино постепенно да се разбечва и се трябва слой тесто, слой маргарин. Сега ги го предвиждаме. Краевите да дойдат отнатре, ще гледате на краевите, обично няма маргарино, не стигнало. Вете, това не е добро. Ще го завъртаме няколко пъти, да дойде като тук, да дойде услой. Тук е добро. И сега да трябва, като тук шо е така да дойде. Пръв път. После го значи. И да го се прави, и да го се трябва. Ето.